И здравейте, портокалчета. Това е бърз влак 9622 за Русе. Ето. Ето го отвътре. То е салон. Това е 9622. Ето. Ето. Тук е сауна. Ама че е хубаво. Луксозно. Това е пътнически. Бързия влак 9622 за Русе. През Каспичан. И там съм я. Ето. Ето и туалетна. Харесайте и се абонирайте за канала. Чао! Портокалчета.